дадахме перспектива и дадахме възможност българските социалисти да гласуват за Българската социалистическа партия. Нещо, което обещавахме във всичките студия и в нашите интервюта, където участвахме, защото за нас това е изключително важно, а и със сигурност не може да си представите в последните два месеца броя на обажданията от страната на български социалисти, които ни казваха и ни заклеха: правете нещо, за да продължава да има БСП регистрирана на изборите. Ние им обещахме и го направихме. Виждате как сработи имунната система на Българската социалистическа партия. Уверявам ви, че буквално до преди малко продължаваха да пристигат подписи от страната. Ние сме обработили малко над 4000, те със сигурност вече са над 5000, които ги имаме до момента и продължават днес да пристигат. Така че това е което... Сега, първо, знаете, че за да се направи една регистрация, трябва да има време и да се обработат тези документи. Има време и срок законов до 11, така че ние решихме това да се случи днес. И разбира се, пожелаваме успех на всички социалисти. След днешната дата, 9 септември, те отново има за кого да гласуват. Случайно ли решихте в деня и в часа, в който съда решава, или не съвсем? Тази регистрация, ви казах, е за да могат всичките документи да бъдат обработени в срок. Днеска е понеделник, ново начало. Поради тази причина дойдохме и регистрирахме Българската социалистическа партия днес. Ако съда не приеме вашите аргументи, какво правим? Съда си е съд, той за това трябва да вземе решение. Ние, разбира се, сме направили всичко както е по закон. Гражданина и член на партията Крум Дончев подаде жалба, тъй като, и това нека бъде ясно казано, заявено и предадено чрез вас на въобще българските граждани, не само на социалистите. Искаме всичко да се случва по устав на партията и по закон. Вие ми кажете, след като няма свикан конгрес, който да констатира оставка, всякаква друга регистрация може да бъде оспорвана от трети лица, тъй като само конгреса може да констатира оставка на председател. Това е, тези хора отказаха да свикат конгрес на Българската социалистическа партия и те изправят под опасност регистрацията тяхната или каквато ще правят, и те застрашаваха регистрацията на Българската социалистическа партия. Това е закона, това е устава. Има ли свикан конгрес? Няма. Отказаха ли? Отказаха. Това решението на вас е различно от това, което вие очаквате? Ние сме български данъкоплатци, граждани, които винаги сме се съобразявали с закон и ще се съобразиме. Но ние с ръка на сърцето обещахме на българските социалисти: ще регистрираме Българската социалистическа партия. Каквото и да реши съда, регистрацията поне да е. Няма ли възможност да се случите като ДПС, ако бъдат регистрирани в ДПС? Не може да се случи същата ситуация като в БСП, тъй като БСП е едно. И вие видяхте, в момента регистрирахме БСП. Актуалното състояние на БСП, ясно е записано кой представлява партията. Там няма двама представляващи, има един представляващ. Това е Корнелия Нинова. Питате, ако съда реши. Ние регистрираме БСП, ние не регистрираме Ченчев, Свиленски, Нинова и всички останали социалисти. Ние регистрираме Българската социалистическа партия. Когато съдът се произнесе, кой е представляваш, този, който представлява партията, ще може да дойде и да внесе листите, както е по изборен кодекс. Няма абсолютно никакъв проблем. Просто даваме възможност, даваме шанс на социалиста, да, както каза господин Ченчев, да гласуват за БСП. И понеже днес е 9 септември, а срока е 11 септември, а тези документи трябва да се обработят, трябва да се гласуват от ЦИК, затова никога не сме внасяли документи в последния момент. Проблем е защо другите партии закъсняват, но това си е техен проблем и ние няма как да го коментираме. А това е съдбата на лявото обединение от тук насетне. За съжаление, това прокламирано ляво обединение, което сте свидетели всички вие, съдбата му, предполагам, няма да е тази, която очакват тези, които са събрали. Поради проста причина, че те нито са леви, нито са обединени, нито са единни. Единствено ги събира желанието за общи листи, за общи постове. И ще видите, че когато дойде момента да си подредят листите, с или без участието на БСП, това обединение ще приключи. Но нека не коментираме други политически субекти. Дошли сме тук да регистрираме БСП, да дадеме шанс на БСП, да дадеме шанс на социалистите и на българските граждани, които казват: хайде, застанете с лицата си и с партиите си. Ето, заставаме с партията,
с програмата, с лицата си и който иска, нека да ни подкрепи. Какъв печат и банкова сметка ще представите, след като сте изключени от БСП? Печат на Българската социалистическа партия, банкова сметка на Българската социалистическа партия. Българската социалистическа партия се представлява към този момент от Корнелия Петрова Нинова. Печат, подпис, банкова сметка, сметна палата, регистър в Софийския градски съд, навсякъде пише Корнелия Петрова Нинова. Ако бъдат регистрирани две леви формации, не се ли притеснявате, че ще объркат избирателите? Коя е другата лява формация? Добре, вижте, те ви обявиха публично, че ще регистрират в коалиция над 20 партии, оказаха се 15. Тук застаналите пред вас можем да ви кажем, че и ние имаме заявки от други партии, които търсят колаборация с БСП и изчакват да видят какво се случи. Така че другата страна какво говори си е тяхна работа. Въпросът е по закон кой на какво има право. Повярвайте, ние имаме право, тъй като в България тя е правова държава и все още законите би трябвало да важат и да се спазват. Ние сме убедени, че съдът ще ги спази и ще вземе решение такова, което е справедливо. Затова не се притесняваме от техните твърдения. Видяхте колко пъти техните твърдения се разминават с истината и ако не е било толкова важно това, за което питате пълномощни и всички останали, нямаше Зафиров да иска от Националния съвет да задължава Нинова да му дава пълномощно. Всичкото това е, защото ние спазваме закона, а те са извън него.